Музикаджи Бабай, еди кой си, ти къде работиш, откъде взимаш пари, откъде се издържаш, коя държава? Ние сме единствената страна в света, където влизаш и не знаеш къде се намираш. В Англия ли си, в Америка ли си, в Китай ли така, си, къде си? Ако говориш за ефира на радиата, да, си абсолютно прав. Да, отиваш в Гърция, само гръцка музика. Е, мене ме дразни отиваш в Русия. Че няма, че има едно радио на 50, което пуска нормална западна музика, всички останали 49 пускат гръцки. Там са предобрили, може би, но иначе за това, което говори за България. Аз съм определено за закон. Защото ние съвсем се самозабравихме. Между другото, искам да кажа в тази връзка и нещо, което Иван спомена на пресконференцията ни тези дни, че в Музикална академия ще има огромен процент българска музика, защото авторска е българска. Това е причината, заради която и една от причините, и заради която приеха, защото стига вече геноцид на българската музика, на българския пазар. А те западните формати забраняват. Те до голяма степен има рестрикция, Music Idol или X-Factor, те ти забраняват да пееш българска музика. Как ще ми забраняват, когато взимат от моята страна пари? Ема ти пак кажеш, не е от това, който яде баницата, да, този, който му който дава. Му дава. Идват връзка... България и искат да взимат пари, някакъв къде, къде ще ми поставят условия. Те могат ми поставят условия целия в Хикс фактор, кой си фактор, да пее на китайския. Ние с това ли ще съобразяваме? Бе, стига вече не били те така отворени, непрекъснато. Ами ще се съобразим, ако правим такъв формат. Ами доста сме се поотворили. Много сме се отворили, ама с едни други части и на други страни. Въртим, въртим, сучим. А защо не пускат? Защо не пускат според тебе българските радиа българска музика? Ми не мога да ти кажа, питай ги тя. Защото там няма никакъв лицензен проблем, това си няма, избор. Няма, не иска да плащат авторски права. Ама ето, например, Бългия радио, между другото, чест прави на Бългия радио, че всъщност е това, което е, пуска само българска музика. Да. Някой беше казал много хитрата... Избирателно. Да. Не, аз исках да кажа друго, по-скоро добре за тях, че дойдоха американците да ни направят българско радио. Да, ето. Което е от друга страна. А защо е избирателно? Сега се появиха, защото смятам, че и там нещата не са, и там с малко шуробаджанашки нещата. Вие ще винаги има обидени по веригата. Не обидени, аз не се обиждам, мене ме пуска радио. Е, кое, къде е шуробаджанащината тогава? Мисля, не, много дълъг тема на много дълъг разговор. Дълъг е, прав. Да, ще отворим много дълъг тема. Мисля, че няма да имаме време за това. И за да минем на по-весели история, има някои такива, искам първо да видим едно видео и тогава. Това, да, че въобще не е в криза българската поп-музика. Извинете, но това дете не знам на колко е години, обаче ми пее Дамян Дамянов. Поред мен е на 3-4. На 5. Това е песен на Георги Христов, но то де-факто пее стихотворение на Дамян Дамянов. Да, и това дете израства с тези думи, с тази музика. Тоест не всичко е загубено, обаче смешното в случая е, че представи си колко пъти са му пускали тази песен на това дете, за да не учи цялата на израст. Мислиш ли? По-добре да научи това, отколкото Гагнам стайл, нали? Да, Гагнам, да, прав си. Има ли някой, който съзнателно пречи на българската музика, въпреки това, че хората я харесват? Някой. Съзнателно, сега как да кажа някой? Защото говорим за една идеална страна, са ни добри хора. Що не се пуска българска музика? Защото няма закон. Що няма закон, ако за всички би било окей да има закон? Тоест, за да няма закон, за... някой би трябвало да натискат да няма закон. Ами виж сега, според мен, ако тръгнем от тази гледна точка, ще ти кажа, значи политиците създадоха чалгата, за да не мисли българския народ да пие една ракия от пазара за 2,40, после да ръцниме, цръцниме, на други ден да го боли главата, въобще да не слуша колко го крадат, да не знае колко го крадат и да гласува каквото му кажат, просто политиците искаха български народ да бъде прост. И какво стана? Политиката стана чалга. Вижте до къде се докараха. А като говорим за простотия, ще кажа някои неща.
че си болен от спин, че имаш дете от италианката Джони Фалконе, че си загубил много пари, които са били в офшорна банка в Кипър. Всичко е верно. Че заради диетите, които си се подлагал, вече не можеш да ядеш, да се храниш нормално. Аз умирам, аз съм умрял вече. По-моему вече трябва да съм умрял. Да. И трябва ти... да съм умрял. Да. И как водиш ли дела? Водиш ли все още дела, защото знаеш, че си водил срещу хората, които са авторина преди години и спечелих и двете дела срещу едни групи. Предполагам, че хората се досещат, че това са от жълти вести. Знаеш ли, винаги мога да ги започна тия дела, защото срок на годност от отпечатването няма. Отутре мога да започна да ги, да ги водя. Имам си адвокатите и много добре го ги познавате, моята адвокатска колегия, която работи. Просто в момента искам да се занимавам с музикална академия. Чудесно! И във връзка с това, ние рекламираме предаването, казвайки гръмки фрази от сорта на сблъсък между поколенията. По-скоро сблъсък ли има между поколенията на българската музика или по-скоро приемственост? Ами не бих казал, че има сблъсък, но няма и приемственост. Защото тия сегашните си мислят, че си измислили топлата вода, а те де-факто не са. Те затова танцуват по едно лято и айде, оп, и водата ги отмира. Ти не си ли бил същия, когато си бил на тяхната възраст? Никога мислил, не съм бил същия, аз съм уважавал всички колеги. Големи знам, че не си се... да ги уважавам. Знам, че не си разбрал, че си приятел в музикалната академия, защото не си гледал първия ред, а си гледал надолу редовете. Точно и не така, си видял започнах да гледам списъка, нямаше ток в консерваторията, и започнах да гледам списъка с една запалка светеха. И аз започнах от средата надолу и видях, че ме няма. И викам, баже, край, ай си тръгнах. И някой вика, кой е този Георги Христов, дето е първи. Аз си бях тръгнал. Това е самата истина. И може би много път са ми казали, че нали, хората имат, мислят ме за много надут. Напротив, аз съм изключително притеснителен и може би точно това създава една стена и ми пречи да допускам хората. Притеснявам се и от много хора, притеснявам се и от това да ме хвалят. Аз съм изключителен реалист и моята професия за мен не е нещо, което възприемам и което не възприемам сериозно. То е моят живот. Не случайно аз съм 30 години на сцената, 30 години се доказвам. 30 години отстоявам името си. 30 години пълна най-големите зали в България. Това не става лесно. Така е. Първото, защото завършваме и да направим препратка към следващата седмица. Първото нещо, което ще кажеш на младите изпълнители, които ще виждат. На младите изпълнители? Да, на младите. Ми не съм го обмислил, но при всички положения ще им кажа. Не се страхувайте от предишните две поколения. Вие сте тези, които трябва да бъдете абсолютно силни, с главата в стената, да преодолеете страха, да преодолеете респекта от имената. Бъдете себе си, дайте 100% от себе си, защото ние ще искаме 100% и от едните, и от вторите, и от третите. Много ти благодаря. Много ти благодарим. Няма търпение да почнем наистина. И ще видим само след два дни. Аплодисменти за Георги Христов. Да. Чао. Приятен ден.